Институции и сдружения отбелязаха с различни инициативи 1 декември Световен ден за борба срещу СПИН. Бяха раздавани здравно-образователни материали пред общината. По обед се завъртя дори и хоро. Посланието бе «На хорото се хвани, хив така не се уви». Доброволци раздаваха червени панделки с послание за съпричастност. Клуб Зараза към Сдружение Самаряни, заедно с Асоциацията на студентите, медици, регионална здравна инспекция. Решихме тази година да провокираме старозагорци под мотото «На хорото се хвани, хив така не се лови», защото има много ситуации в живота ни, когато ние попадаме в тях и дискриминацията не трябва да бъде част от нашия живот. Когато ние сме на хорото, не знаем за кого се хващаме, но знаем със сигурност, че това не е начин да се инфектираме с хив. И по този начин искаме да говорим, че има само три начина за хив инфекцията по кръвен полов и от майка на бебе път. Заради това предизвикваме старозагорци да се хванат на хорото, да бъдат информирани, да изразят своето отношение към болестта СПИН, като ние искаме по този начин да присъединим Стара Загора към световните инициативи, които се провеждат в този ден за борба с СПИН и наистина да видим един ден, да се поздравим един ден с края на това заболяване. Всеки можеше да напише своите позитивни послания на специално място при представителите на Младежки общински съвет, които посрещаха старозагорци с информационни материали в центъра. Мобилният кабинет на РЗИ също бе на разположение за всеки, който желая да провери безплатно своя хив статус. Доброволци от Свят без граници бяха предвидели здравно-образователна викторина сред младежите от ромската общност на тема «Повече информирани, повече здрави». Беседи, дискусии, ролеви игри, изработване на информационни табла и постери бяха част от инициативите, организирани в училищата. Започнаха и методични срещи на представители на РЗИ и Стара Загора с ученици, преподаватели, педагогически съветници и медицински специалисти с акцент върху стигмата и дискриминацията, свързани с СПИН. Срещите продължават до 13 декември.